Добър ден, добър ден! Днес ще правим любимите ми пилешки и кюфтета. Такива кюфтенца определено не сте опитвали. Гаранция ви давам. Първите пилешки и кюфтета, които аз лично ям и вкъщи се влюбихме в тях буквално. Тя нашите пилешки гърди са малко повече от 450 грама, затова Зрънко ще бъде облагодетелстван и ще си хапне. От Макдоналдса ще сложа само така връхчета. Са ни отново домашни, 2 яйчица, казах вече, овесни ядки 60 грама, тях ги смилам на фино брашно, лук, една глава слагам, няколко скелетки чесън и моркова около 150 грама, 3 средно големи морковчета. Та ни стъпка е да изчистя пиленцето, за да може да дам на Зрънко да си хапне. Кичкият той закусва днеска само 2 пъти, така че... Ето така изглеждат смлените пилешки гърди. Остава да добавим и останалите компоненти. Забравих една малка подробност. Предварително загряваме фурната на 180 градуса, за да може като сложим кюфтенцата директно да почнат да се готвят. Ето така изглежда вече смеляния лук с магдановщето и е ред на морковите с чесън. Честно да ви кажа, откакто го имам в този чопър, го ползвам за всичко, защото въобще не ми се реже, не ми се стърже. Всичко влиза вътре, смила се идеално, топ. Ето така изглежда и морковчето с чесънчето. Сега, след като ни е готов и моркова, добавяме всичко, слагаме яйчицата, малко сол, черен пипер, нищо повече. И сме готови. Слагаме яйчицата. Малко се задавих сигурно с рюмка. Така, фурната ни е загрята. Ето ние сместа, сега ще объркаме. Пак да добавя, готвим без мазнина. Слагаме хартия за печене. Хубавото случай е, че ще използваме въжицата за сладолед. Правим кюфтенцата, върваме ги и вуаля. Минава по-рано, че обичам да слагам кимион на всяка кайма, която правя, защото обичам кебабчета. Обаче в случая това е единствената рецепта, на която не слагам, защото нищо кимион с пиленце. Ето така изглежда нашата готова смес. Искам да ви кажа, че това са най-вкусните пилешки кюфтета. Ползваме водичка. Ето така изглеждат готовите кюфтенца. Слагаме ги във фурната. Само да допълня, че от една доза, където излизат 18 кюфтета, това са общо 18 кюфтенца са 1000 калории. С две думи, може да си хапвате до насита и да не пълнеете. Може да сервирате с домати и краставици, зеле и всякакви марули. Сложихме кюфтенцата в фурната и сега е време да си изчистим мизерията. И ето така изглеждат готовите кюфтенца. Хора, това са най-яките кюфтета, гарантирам. Ето така изглеждат вече готови и трябва да станат леко златисти. А сега ще опитаме. Ей, така са и отвътре. Аз като ги чаках, спретнах една малка млечна салата. Честно казано, страхотно попадение. Ами айде да ви е сладко и до скоро!